Здрасти, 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 приятели. Я вижте кой не е на гости. Така. Да, добре, това е Green Hornet-а. Виждали сте от този билд. Време мое за почистване. Знаете, че лупа, къстъм лупа трябва да се почиства поне един път в годината или на година и половина максимум. Green Hornet-а кога? Горе-долу около година и малко. Някъде да. Го правихме и може да забележите, дойде момчето да направим профилактика, да му сменим течността и сега може да видите за какво става въпрос. Източихме его старата течност и отваряме резервуара. Тук ще има още малко да почистиме. Сега започваме тъкмо. Тъкмо го източихме и може да видите за какво става въпрос вътре. Страшна гняз. Само ще демонстрирам. Дай. И отлагания. Отврат. Така, аз искам да кажа нещо друго. Лечице. Искам да кажа нещо друго. Значи, според неофициални данни, е тази тръба е тук през нея се надува. И понеже все още нямаме компресор, защото началника не е купил. Това аз, не е до компресора. Аз дигам поне 3 атмосфери на тази тръба. Мога да ви кажа. Трябва ти снап, да трябва ти такова. Адаптер. Поне 3 атмосфери ги правя. Ще правиш и повече, имаш опит. Така. Общо взето, сега схемата е следната. Това ще остане вързано тук. Това ще бъде затапено. И ще почнем да мием лупа. Ще се опитаме да ви го заснемем как се прави. Но поради простата причина, че господин Вейкано трябва още един чифт ръце. Да. Да, не съм сигурен дали ще успеем. Да, ще така се... че, да, идеята е, че като си закупите къстъм луп, трябва да имате предвид, че има и поддръжка и почистване. Да, струва някакви пари, но трябва да се прави. Не? Все пак, както казват, кеф цена няма. Ние продължаваме с Гроздан, ще го обслужиме, ще го изчистиме, ще свалим тръбичките, ще ги измием и тях. Всичко ще превъртим няколко пъти с дистилирана вода. И ще го почистим и ще го налеем на ново. Имаме нова течност, старата ще я изхвърлим, няма да я ползваме. И така. Сега ще ви издадем една тайна от кухнята, как се чистят тръби. С много чупки. Понеже господин Вейка се занимава с тия работи. Вижте какъв специален инструмент съм му купил за почистване на канализации. 5 мм. И с на Green Hornet-а канализацията се оправяме. Обаче тръбичките стават като нови наистина. Помните ги какви бяха замъглени, в момента са топ. Това са като нови. Ето как се почиства един билд. И защо... Защо струват пари? Да, и защо отнема време. Тук си играме вече, може би 2 часа. А, 2 часа смисъл. Защото няколко пъти промивахме цялата система. Само час и половина се занимавахме да промием системата, Ники. Да. Значи тук си имаме клапан, който отваряме. Първо се пуска да тече, да опромие системата. И в крайна сметка останаха само тръбите. Остана малката е тая там. И чистиме резервуара и сме готови да наливаме. След малко ще е готов, според мен. Но ето го инструмента на... Гроздан. Да, 3 метра тел за отпушване на канали. Да, ето. Това е много важен инструмент за PC Build. Да. Така че, ето как стават нещата. Не е лесно, но действаме, защото трябва да се свърши. И очакваме включване след като почистим машината, да видим как ще изглежда течността. До после. И така, здравейте отново. Финалното почистване на билда готов е за наливане. Може да видите как стана. Стана като нов. Сега, понеже преди малко беше надут от тука и понеже имаше малко останало пръски в блока и те просто от надуването от въздух се разпиляха по тръбите, но като цяло тръбите всичко е лъснато. Видяхте в... малко по-рано, на какво приличаха тръбите, вътре с бялата мас, която се беше натрупала. Тук по резервуара също имаше бая. Бая търкане му ударихме, за да го изчистиме. На места беше дори
засъхнало, беше като коричка станало. Цялата система вътре, самите радиатори са промити и то не един път, ами поне 5-6 пъти. Промива се, изкарва се отново течността, отново се промива, отново се изкарва, върти се, пуска се вътре и дистилирана вода, за да се завърти, за да промие. След това отново се източва. Процедурата си е дълга, не е лесничка, трябваше да се свалят всички тръбички, защото се промива системата, но пък тръбите остават с гняз по тях. Седат мазни, пък ние целим да изглеждаш като нови. Както виждате, ефектът е постигнат. Естествено, трябваше да свалиме тръбичките. Вие видяхте, с помощта на един много специален водопроводен уред, успяхме да ги отвътре да ги почистим. То това беше едно от, така, от по-трудните неща, да ги почистим вътре. Почистването на радиаторите също е предизвикателство, защото трябва с въздух, с налягане, да може да се изкара водата от тях и съответно отново се източва, отново се продухва, отново и отново, докато стане това, което стане. Въздуха под налягане? Да, с въздуха, иначе друг начин няма как да се изкара водата. В смисъл, другия вариант е да се свалят всички радиатори, да се таковат и така нататък, става сложно. По принцип, това ни отне 2 часа и половина, даже и повече, 3. Дай да го стоим към 3 часа, защото имаше и надуване, и почистване на тръби, и сваляне, и след това качване. 3 часа и половина, само да ви кажа, процедурата на клиента ще му струва 100 лева. Така че за 100 лева, мисля, цената е доста добра. И като си има преди, че е работило година и, нали, в това положение, течността бяхме видяли на какво беше станала на мляко. Сега ще налеем нова, ето тук съм си я приготвил аз. Ето я, същата зелена течност е, пак на IKEA. И така, след 3 часа, изглежда чудесно, надуте, за да видим дали тече от някъде, от никъде не тече. Остава само да го напълним, да си го затворим и да го тестваме. Това е, ако и вие имате воден билд и не сте го чистили скоро, обадете ни се, пишете ни, свържете се с нас, където ви е удобно, да му направим една профилактика, защото си трябва, няма как, водата, къстъм водата си изисква някаква поддръжка. Ако пък все още не сте си направили компютърна къстъм вода, препоръчвам да го направите, заслужава си, да, струва пари, но пък в дългосрочен план имате много по-добро охлаждане през лятото, много по-як външен вид. Така че това са неща, които не са за пренебрегване. Знаете, ние в PC Build правим воден билд, този воден билд сме го правили ние. Правим много други водни билдове, не правим само водни билдове, правим и други компютри, геймърски, офис машини, работни станции. Общо взето, при нас има за всеки по нещо. Имаме естествено и лаптопи за хората, които искат да са мобилни. И нещо много важно, вие го знаете повече, но аз да си кажа, предлагаме и опции на изплащане. Така че влезте в нашия сайт pcbuild.bg или в нашата Facebook страница. А за хората, които имат много въпроси, може да се регистрират в нашата Discord страница. Там има сапорт почти 24/7 с много готини хора, които ще ви отговорят на почти всички запитвания. Аз бях Ник от PC Build. Време е да налея този билд и да продължавам напред. Чао! Топ, даже вече снимам целият процес. Събрали е? Събрало, но ще иска и малко повече, защото то сега ще изкарва въздух. Да. Сега трябва да го затвориш, малко да поработи.